Ако не стигнат песните сами, за тебе само пяти, недопяти, ще моля аз далечните земи. За тебе да изпеят най-добрата, ще моля аз далечните земи. За тебе да изпеят най-добрата. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, моя майчице добра. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, мамо, мамо най-добра. Мамо, мамо най-добра. Виж колко сърце има. Ако усмивки не достигат днес, за твоя празник радостен да греят, на слънчо аз ще пратя нова вест. За тебе само днес да Важно съобщение! Усмихнете се! Важно съобщение! Детско население, майки, лелички и баби, започва с настроение днешният ни празник. Защото днес е празник. Празник на жената. Колко са щастливи, радостни децата. Я да ги видим колко са щастливи и радостни.
живота и че ме отглеждаш. Слънчева рука са твоите топли ръце. Аз съм първата грижа и сетна надежда. Къща съм аз от голямото твое сърце. Мамо, твоите очи са за мен, два и изгрева чисти. Твоята усмивка ми дава гледа летя. Ако с небето ни слънцето, мамо, угасне, твоята обич ще топли света. Мамо, аз ти нося цветенца с капка русица. Аз дойдох да целуна добрата ръка, под която расла немирна косица, под която са ритали боси крачка. Мамо, аз разбирам, че няма оплата за тебе, че така е било и ще бъде така. Аз дойдох и ще имам през дол и през ребета целуна грижовната твоя ръка. Не си местата, да. Хайде, сега иди го с нас. Скъпи гости, добрещи ми дошли, събрахме се днес радости весели. Събрахме се днес да празнуваме на този ден, ден на жената потаен. И на този ден жените ще празнуват. Щастливи майки, рожбите си ще целуват. Нека този ден за радост обявен да е точно днес и на вас да бъде посветен. Надяваме се, че този ден ще остане незабравим за всички нас. Наслаждавайте се. Благодарим. Вече, я да видя, има ли усмихнати лица? Ето, има. Да. Вече виждаме много усмихнати лица. И за да бъде вашата усмивка още по-щастлива, ви предлагаме една много специална рецепта. Айде, заповядай. И Теди Янчева, заповядай. Айде да им кажем една хубава рецепта, силно за да я пиша там. Айде. Здравейте! Подготвил съм една лесна, но много ефектна рецепта. За това как да направим мамината усмивка чудесна. Подгответе се да запишете. Най-напред вземете на супена лъжица мед и я средете с кафена лъжичка избрана водичка. Айде. Супни слънчеви лъча 2 и слагате 3 капки аромат от ябълков цвят. Бъркате минута-2 без да спрете. С тази смес пуснете на мама на мазето, който я види няма да се намуси и дори ще възкъкне. Ей, че усмивка чудесна, а рецептата е съвсем лесна. Моля, заповядайте. А сега предлагаме на вашето внимание рецепта за щастливо семейство. Кики и Викторианча. Айде се. Разбрахме се, че ще пишат рецепти тази вечер майките и бабите. Не така ли говорите? Но по-силно, че нищо не чуват. Не могат да запишат. Рецепта за щастливо семейство. Нужни са следните съставки. 4 лъжички любов, 4 чаши вярност, 3 чаши приятелство, 1 купичка прошка, 1 пакетче доверие, 7 лъжички надежда и 1 шишенце доброта, 5 лъжички уважение и 2 шепи търпение и смях, колкото поеми. Начин, силно такива. Начин на това. Служете ми. Слушайте любовта до приятелството и бъркайте бавно. Добавете цялото доверие и
малки части сипвайте добротайлова шеги и продължавайте да бъркате, докато се получи приятна гладка смес. И накрая оставете всичката надежда и щедро молете с колкото се може повече смес. Покрийте дъното на сърцето си с дебел пласт вярност и излейте върху нея получената смес. Оставете да престои, докато усетите, че сърцето ви се е изпълнило изцяло. Преди поднасяне гарнирайте с прошка. Сервирайте ежедневно на всеки член от семейството. Приятен апетит! метеорологичната обстановка навън. Хайде сега да чуем. Времето в момента е типично мартенско, с променливи температурни настроения. Очакват се да паднат лъчи на благодарност към майки и баби и дъжд от радостни сълзи. В следващите часове майките да се приготвят за циклон от засилени емоции. В нашия район в момента се наблюдават розови облаци от празнични пожелания. Ето, че грейнаха усмивките по лицата ви. Но ние сме сигурни, че любимите баби ще се заредят с още повече настроение, след като чуят няколко забавни истории от техните внучета.
Така ли ще бъде? Да видим. Вики, хайде. Мили баби, не си сърдете и не се цупете, че малки сте били и ви си спомнете. И за билите не се сърдете. Айде, Моята баба вече е голяма и до сега си остава бабала баба. Като няма с кого да играе на дама, като няма с кого да тича, като няма колело като мен, моята баба играе на мичка през целия ден. И с кого? Познай! Нито с крусмокачката, нито с метлата, играе на мичка със собствените си очила. И как те се скриват, а тя ги търси? Да, на телевизора, по чургана, додето не се предаде. После тя се скрива, а те я търсят. Все неизвестно къде. Чудно, толкова скрити местенца, къщата ви да не е гора. От сутрин до вечер у вас пада голяма игра. Чуйте и моята история. Баба ми каза, че не я обичам, защото не я слушам. Тя не знае колко много я обичам. Тя не знае колко мъчно е слушането. Тази сутрин тя ме прати да купя магданоз. Аз стиснах парите в ръка, а те паднали. Като се върнах, баба извика: побеля ми косата от тебе. И аз казах: не ти побеля косата от мене, бабенце, а цъфна като вишна. Нали ми каза, че вишните цъфтят, защото слънцето ги обича. И ти цъфна, защото и аз те обичам. Ох, бабенце, много, много те обичам. Баби, любимки на слънцето и
на дупки с белтъци и жълтъци и черупки. Татко я пита, рече много, много вкусно. Ало нещо пък тогава в зъбите му брусна. Челото си понамърси, че какво да правя? Аз не съм виновен, рецептата е такава. Айде да чуем останалите невинни истории, които ще повишат вашето настроение. Има ли такива истории още? Ели? Саши и Криси. Да. Вяра? Айде, Саши. Аз пък да ви кажа, не че ви се хваля, но работливка съм голяма, повече от мама. Мазилката върху стената, на шайни с ярка ръката и за да блеснеш с хубав блясък, изтърках и като нов да бъде цял, изтърках с речен пясък и шкурка черния роял. След той каквото стана. Почистих мръсния комин и тенджерата и тигана. Излусках здраво с паркетин. Как ли ще се радва мама, като си дойде от дома? Хайде и вашите истории да чуем сега. Изпрати ме мамо да мия голямата бяла чиния. Моето се трепна ръката. Лъченца покриха земята. Наведох виновна главица. Аз мамо съм лъстисица, а мамо ми гали косата. Те ще се учат децата. Запасах постилката нова. Аз за работа съм готова. Нали, вече съм голяма, съм бъдем тук няма на мама. Приключихме с забавните истории, а сега очаквам вашите аплодисменти за нашите танцовки. Една песничка. Мама знае, ще пеем пеничка. Да. Така, преди малко избързах, защото забравих, че трябва да ви поздравим с тази песен. Сега очаквам аплодисментите за нашите прекрасни танцори. Аплодираме. Вземете глава.
малко по-назад. По-назад, да направите място. Хайде, ела, иди, ела. Айде, седнете малко по-назад. Чакайте. Да, бе, ще им пляскаме сега, нали знаете как играят? Седиш, едиш, бе. Айде си. Опа! Старт! Готови? Още назад. На друго си. Сядай. На земята. И за най-високата ламбатка. Юху! Да. Опа. Махам се. Beijo que me escreveu lugar.